В историята на изкуството съществува една теория, според която модерното изкуство възниква в момента, когато е създадена и започва да прохожда самата фотография. Някъде до към 1870 година, малко след това, в по-уважаваните еснавски семейства не е било така разпространено явлението да има семейна фотография, и поради тази причина всички са се обръщали към услугите на художника. И фактически тогава художниците, които са били портретисти, са били едни от най-уважаваните членове на тогавашното общество и същевременно едни от най-богатите. От само себе си се разбира, че по този начин художниците, които могат да правят портрети, са били твърде ограничено количество, но с момента на възникването на фотографията се появява една вълна от фотографии, които започват да правят на достъпни и евтини цени фотопортрети, които постепенно изтласкват портретната живопис и принуждават художниците да правят търсения в други посоки. Ако преди това се е смятало за едно красиво произведение на изкуството това, което има само гладка повърхност, този път художниците вече започват да си правят експерименти с различни фактури. И все пак периода, който е интересен за нашите съвременици, това би било периода, когато фактически фотографията, с която ние се сблъскваме на всяка крачка и стъпка в нашия живот, не е била така разпространена, и когато фактически пощенските картички са били дело на едни изключително умели художници и същевременно са се ползвали с голяма популярност. В Ямболската галерия има една картина, която е със сравнително малък формат, близо около 10 на 10 см, която е дело на един художник, който е бил много известен в викторианската епоха. Това е художника Дейвид Робъртс, който същевременно е бил и основател на обществото на британските художници. Дейвид Робъртс е роден в семейството на занаятчия в град Единбург. След завършването на началното училище, той е разпределен да бъде като чирак на майстора-декоратор Гевин Бюгъл. От 1815 година Робъртс започва да работи върху самостоятелната си кариера и през 1819 година вече го виждаме като сценограф на Кралския театър в Глазгоу, през 1820 е в Единбургския театър, през 1822 година е в театъра Друри Лейн в Лондон и през 1826 година е сценограф в театъра Ковент Гарден. Първата му самостоятелна изложба се провежда през 1824 година и има сравнително скромен успех. Но постепенно той започва да се проявява като майстор на архитектурни на изображения, на рисунки на архитектурни паметници. През същата година започва да пътешества на територията на Западна Европа, където същевременно е рисуване прекъснато, във Франция, в Белгия, в Холандия, в Германия, където прави множество рисунки, които в последствие му донасят европейска слава. И неговите рисунки и гравюри са били единствения способ да се покаже на зрителя и на читателя как изглеждат далечните непознати страни. В периода 1832 и 1833 година прекарва близо година в Испания и в Марокко. Основава през 1831 година обществото на британските художници, което и оглавява като негов председател през същата година. Но най-плодотворна е екскурзията на художника в Египет и в Палестина през годините 1838 и 1839 година. Дейвид Робъртс отплава в това пътешествие на 11 септември 1838 година от Марсилия,
На кораба художникът се движи по поречието на Нил, като навлиза надълбоко в територията на Нубия и по-специално към храма Абу Симбел. Продължава пътешествието през Синай. През 1839 година се връща в Англия, заедно с 272 рисунки и картини. През 1841 година Дейвид Робъртс е споходен от най-славното отличие в Великобритания. Той става член на Кралската академия. И като апогей на неговата кариера се изчитат албумите му с гравюри на египетски и палестински забележителности, които го утвърждават като най-значителният художник на викторианската епоха. Картината, която притежава Ямболската галерия Жорж Папазов, е може би единствената в цялата страна. Казвам може би, тъй като нямам информация за фондовите на другите галерии. Фактически тя е придобита през 1993 година, когато е закупена от тогавашния директор на Ямболската галерия Трифон Леров от частен колекционер от арменски произход Александър Терзиян, който продава картината на този класик за една скромна сума от $300, което е една, бих казал, нищожна цена за значението на този автор. И Ямболската галерия с основание се гордее, че притежава експонат от този даровит английски художник.